За поредна година стотици жители и гости на Павел Баня се събраха на изложението на традиционни храни селски дворове в последния ден от празника на розата и минералната вода в курортния град. Домакин на изложението беше кметът Иса Бесулу, а участие взеха всички населени места в общината, както и професионалната гимназия по ресторантьорство и хотелиерство и местното средно училище Христо Ботев. Облечени в народни носии, деца и възрастни посрещнаха кмета и официалните гости и представиха кулинарни изкушения, характерни за всяко населено място. В края на събитието всички посетители имаха възможност да опитат разнообразни традиционни за региона храни и напитки. Празникът на розата и минералната вода в Павел Баня тази година започна на 5 юни и представи на жителите и гости на града разнообразна програма.